Ливан е изкупителната жертва и буферът, върху който първите елементи на този конфликт се очертават. Това, което става в момента, е катастрофално, защото инфраструктурата на страната е на практика унищожена и дори ако конфликтът спре днес и потекат милиарди долари от донори като Саудитска Арабия и Западна Европа, ние говорим най-малко за 2-3 години, за да се възстанови само инфраструктурата. Трябва да прибавим също и факта, че както бизнес интересите, така и туристи, така и хора, които искаха да развиват недвижимостта, са се оттеглили и за тях също ще трябва време да се върнат. Според някои оценки, поне аз както го виждам също, ние сме върнали Ливан най-малко 5, а някои специалисти считат, че в някои области ще са необходими повече от 5 години, 7-8, в някои случаи дори до 10 години. Ливан отново беше почнал да се развива много бързо последните 2 години, да възстановява своята роля от края на 60-те години като банков център, също като транспортен и търговски център и съединяващ страните в района. Оставам, защото съм ливанец и никой няма да се отнася с мен като с бежанец по света. На второ място са парите. За последните 15 години икономиката ни беше много зле. Плащахме високи данъци, изкарвахме малко и нямаме спестявания. Предпочитам да живея тук, да се боря за живота си, да съм с приятелите си и близо до семейството, отколкото да живея като емигрантите, които гледаме по телевизията. Нашия бизнес пострада много сериозно. Той пострада от гледна точка на сделки, които се осъществяваха в момента. Моят бизнес е борсова търговия, главно в областта на храните и суровини за преработка за хранителната промишленост. Бизнесът пострада и нашия бизнес няма да може да се възстанови в следващите 2-3 години, както казах по-рано. Другият проблем е, че дори Ливан да си опита да доставя своите суровини и нужди от съседните страни, това също не е възможно, поради разрешението на инфраструктурата. Така че в момента позициите, които ни сме заели на пазари, отговорностите, които имаме, не могат да бъдат посрещнати дори с алтернативни решения, които биха предоставили съседките на Ливан като Сирия. В това отношение нашия бизнес, както най-различни други бизнеси, като строителство, дизайн, логистика, са сериозно пострадали. Загубите са огромни. Те не са покрити от нормални международни застраховки и много от бизнесите наистина ще се борят със себе си най-вече, преди да могат да се върнат отново в този пазар. Въпреки че един ден ние вярваме, че този пазар ще трябва да се изгради отново с всичките възможности, които страната и района предлага. Партията на Бога Хизбула е държава в държавата. В някои сектори много по-ефикасно от ливанското правителство. Хизбула контролира територия, има своя войска, осигурява обслужване на населението, ислямско образование, лечение и жилище на бойците и семействата им, събира данъци и раздава правосъдие по законите на Корана. Разполага с милиарди долари на година от Иран, от нелегален трафик на фалшификати в Европа, от религиозни данъци и инвестиции в строителството в Ливан и столицата. Добре преценената провокация към Израел и тактиката на действие в конфликта показаха, че Хизбула разполага със стратегически потенциал, за да води на обявената си партизанска война по своя схема.
Само 2 седмици след началото на конфликта, подкрепата на Хизбула сред населението нарасна до 1/3. Ако нещо в училище се развали, Хизбула плаща, за да го поправят. Искам, когато порасна, да стана лекар и да работя за Хизбула. Ако някой се е ударил, да мога да му помогна. Харесвам ги най-много, когато убиват израелци от нашата земя. Земята ни е наша и само за нас. Половината от товара остава в Бейрут, докато корабът на Червения кръст потегля към южната част, където се водят битките и където бомбардировките са ежедневие. Отправната ни точка е Тир, най-атакуваният град. Поредният контрол от израелските военни ни кара да спрем в открито море на няколко мили от пристанището. Атакуван конвой на Червения кръст и реакциите за случилото се са раздразнили командването. Пускането на помощите е под въпрос. Присъствието на журналисти на кораба се пази в тайна. В момента сме единствения екип на борда. Заплахата идва не само от израелските безпилотни самолети, но и от ракетите на Хизбула. Пристигаме в Тир в деня на най-кървавата бомбардировка до момента. На 10 километра от тук, в града, в който според Библията Исус превръща водата във вино, се проля кръвта на десетки деца. Върнах се за тялото на сина си. В сградата имаше цивилни. Те не можаха да напуснат Кана, защото пътищата са разрушени. Затова те дойдоха тук да търсят подслон. Мислеха си, че могат да избягат от сионистските и американските зверства. Хората бягат, откакто стана касапницата в Кана. Хората са изплашени. Извършиха това клане, защото нямат страх от Господа. Повече от 2 седмици Международният червен кръст помага на хората от Южен Ливан. Те живеят под обстрел в убежища. Днес някои от тях решиха да тръгнат на север. Международният червен кръст ще продължава да помага на тези, които са в убежищата, и ще започне да оказва помощ на тези, които са решили да тръгнат на север. Часове по-късно никой не се показва, дори за пристигането на помощи. В сюрреалистичната тишина на Тир е застинал страха наоколо. Чуват се само бомбите в далечина и движението на безпилотни самолети. Малката лодка на Ливанския червен кръст ни изпраща в очакване след дни да получи нови помощи. Седмица по-късно и последния останал път между Тир и Бейрут е разрушен. За двете страни, пряко въвлечени в конфликта, историята сякаш се повтаря. Международната общност се обяви за бързо спиране на огъня и трайно споразумение. Съветът за сигурност прие нова резолюция. Не за първи път Обединените нации постигат споразумение. Дали този път ще доведе до резултат или ще остане на хартия? Не мога да скрия, че съм разочарован от неспособността на Съвета за сигурност да постигне споразумение много преди това. Разочарованието и неудовлетворението ми се споделят от милиони хора.
Това е само началото на трудни дипломатически усилия. Бихме искали резолюцията да доведе до спиране на огъня, но не можем да очакваме, че това означава край на насилието. Условията за траен мир зависят от добрата воля на израелското и ливанското правителство. Хизбула следва своята стратегия без да смекчи тона, а Израел е решен да се справи с партията на Бога. Ние ще продължим битката срещу Хизбула до спиране на огъня, но най-вече докато не се определи механизма за прилагане на примирие. Ще продължим битката, докато не изгоним и последния израелец, останал на ливанска територия. За всички, извън тази част на света, ходът на войната е рутинна баналност, в която трябва да се уточни само последния брой на жертвите. Бъдете с BTV репортерите и другата неделя приятна вечер. BTV репортерите научават това, което вие искате да знаете. И ще ви го показват. Неделя, 18:30 часа.